И здравейте хора, аз съм Splattergun и днес ще играя Transformice, играта TFM. И нека започваме. Играта ви зарежда в момента, тъй че не лаги се. Трябва да се зареди и това. Така. И е играта. Така, не е обтязва. Сега ще се спра Майнкрафт да екрана, за да мога... това го махна. Ето готово бе. Така, тук може да откривате ето стая, маповете. Бъгна, както винаги. Трябва да вземете сиренето. Така, значи. Има си шоп. Нека да таковам стая. Искам стая и... Така. Значи стая може да съберете различни... Там да го разучите. Магазинът става къщичката, меню... Говори бе. Ой, защо бе? Значи, отваря ви се едно меню, магазин. Искате и можете да си купите неща. Аз съм очарователна мишка. Тук играта лайк знам. А пък в сърцето, от сърцето. Така, значи. Да се почиша. Значи. Това беше всичко от мен. Да ви харесва клипа и чао!